Уважаеми господин Сираков, уважаема професор Гълъбова, уважаеми членове на ръководството на Техническия университет София, уважаема госпожо Гьосева, скъпи преподаватели, скъпи деца. Считам за особена привилегия и чест днес да бъда заедно с вас на тази чудесна дата. Привилегия и чест, защото, повярвайте ми, няма друга държава, нито в Европа, нито в света, толкова да чества своето начало на учебната година. Почти не може да намерите на някой друг език 15 септември или днес 16 септември всички българи, всички хора да си казват честит празник. Тази традиция е някъде много назад в годините и в вековете. Тя е част от възраждането на българската държава и от възраждането на българската нация. Култа към образованието, към просветата има своите много дълбоки корени. И затова 15 септември за нас ще бъде празник. За нас и за следващите поколения, за вас най-вече, скъпи деца. Каквото и съдба да има човек, с каквото и да се занимава, винаги ще си спомня тази дата. С особен трепет, с особено вълнение. И за първокласници, и за всички течат от 12-ти клас. Тази дата, в която ще се срещне приятели, за ученици, ще даде необходимото уважение на своите преподаватели за цялата година. Стиска да отваря безпир новите страници на голямата книга на познанието. И разбира се, тук в училище, освен образование, освен просвета, има и много прекрасни мигове между приятели, много игри. Вашето училище е особено. Не само заради традицията. Впрочем, когато се говори за съвременни компютърни технологии, всички ние българи знаем, че от тук започва възхода на това образование в България. Точно от Националната професионална гимназия по компютърни технологии и системи. Една традиция назад във времето, която устоява на всички трудности, които ни съпътстваха през последните години. Благодарение на учителите, благодарение на родителите, защото без този съюз между учители и родители няма как да има успех и най-вече благодарение на вас, скъпи деца, защото вие идвате тук от цяла България. И това, че избирате да учите и да завършите средното си образование в това училище, вече е началото на вашия успех за бъдеще. Защото училището не е само традиция, това е училище за бъдещето. Трудно днес можем да си представим съвременния свят без компютрите, без телефоните, без лаптопите, без таблетите. А всъщност вие сте хората, които утре ще направите тези технологии още по-съвършени, още по-модерни. Тоест, без да преувеличаваме, нашето бъдеще е във вашите успехи, скъпи деца. И тези, които почвате сега 8-ми клас, само си представете след 5 години, когато завършите, вие ще сте хората, които ще сте променили най-много света, в който живеем. С подготовката, с професионализма, който ще получите тук в това училище. Ние гледаме на вас като на бъдещите хора и на хората, които ще допринасят за развитието не само на България, на целия свят. Искам да кажа и няколко думички за вашите преподаватели. Скъпи учители, малко е да се каже, че това, което правите, вашата професия не е просто професия, както на мнозина хора. Тя е професия-мисия. Защото освен професионализма, освен образованието, вие имате нещо още по-важно. Представете си, това е съдбата на тези млади хора. Да ги правите хора. И независимо, че живеем в този технологичен век, и независимо, че по-голямата част от това обучение ще премине пред компютрите, вашите задачи и вашето задължение са още по-трудни, но още по-важни и значими. Тези млади хора да запазят човешкото в себе си, да бъдат истински хора, да бъдат част от българското общество, да ги научите какво е добро и какво е зло, да ги възпитавате в човешките ценности, защото нито една машина, колкото и да е силна, колкото и да е всемогъщ интелектуалния свят,
на машините не може да замести човека. Искам да се обърна към вас с един цитат, който прочетох тази сутрин. И той е на Негово Светейшество, българския патриарх. Посланието си към вас, скъпи преподаватели, той каза, че училището може да бъде прекрасно място, в което децата не само да се учат за природата, света и човека, но преди всичко да се учат да уважават човека до себе си, ближния си и да се чувстват част от една общност. Нека да възпитаваме децата си действително да бъдат част от българската общност. И тази общност да има своите идеали и своите ценности. Сега ви позволете да се обърне накрая към децата, да ви пожелая да бъдете здрави, да завършите с голям успех, с много висок успех това училище, което е еталон и за още нещо. То гарантира вашата професионална реализация от тук нататък. Мога да се пишат много стратегии, може политици много да говорят, но в крайна сметка, точно вие в това училище сте създали най-добрия модел. Едновременно с висшето образование в лицето на Техническия университет. Специално искам да поздравя всички, които днес представляват този наистина невероятен български университет с много високо ниво. Тук са представители на бизнеса. Ами ето я успешната формула. Между средното образование, висшето образование и бизнеса, така че вие и вашите родители да се чувствате сигурни. И запомнете, където и да отидете в белия свят след това, каквато и кариера да изберете за себе си, какъвто живот искате да изберете, независимо къде, никога не забравяйте, че сте българи и че вашия успех се дължи на това училище, на добър час.